писмено да потвърдят волята си. Три влюбени двойки пожелаха да сключат граждански брак днес на Свети Валентин. Те се врекоха във вечна любов и вярност в една от залите на община Русе. Ставате да те обичате, да почитате, да подкрепяте последния си час. Тъй като днес се съчетават два празника, екипът ни провери кой се предпочита от русенци – денят на влюбените или традиционния Трифон Зарезан. Не мисля, че деня на влюбените трябва да е само един ден. И затова предпочитам деня на виното. Трифон Зарезан. То всеки ден може да празнуваме и двата празника, честно казано. Но мисля, че може и да се съчетаят, което е най-добрия вариант. С любимия човек и с едно хубаво питие. И двата празника са за празнуване. Значи Свети Валентин, хората трябва да се влюбват, трябва да се обичат. И деца казват да има промеждутък в скучния живот, да има и такива неща. И Трифон Зарезан да се напият, да се хапнат. И без значение кой от двата празника ще изберете днес. Важното е да се обичате и никога да не се отказвате от тази истинската и изпепеляваща любов.